those different types of limitations, it makes a master out of you, because you go back to that very same thing and you learn it a different way. Аз съм Ензимо и вие слушате предаването 45 оборота в минута. Appearance and reality are always different from each other. Theologians cloaked in pessimism, faith frozen as sky gates open. Microwaves, scrambled brain state cells moving a retrograde motion. Out of reach for necrophiliacs. The only dream of touching my hands like sleeveless apparel. I've pierced my quill right through the belly of hell. The lady plays the blues mood, synchronized to the moon and her jewels. Like tarot to the fool in the blind spot, the third eye is the ultimate tool. If these thought forms at the front lines against our own doom, then our platoons conquer empires, crush, kill, shake kings in their boots. So the poison pen leaks, how blood drips. There'll be no death unnecessary. Excuse the murder references. When it comes to words, I'm a mercenary, thirsty. Breathing prana, reciting odes to the dark star. Huguenot and Kraft scoping all directions like a hydra. Smithing these bars from the blue fires of violent public disorders. Our star dust archetype protects these like magnetic field auras. It takes eons for the layman to see the invisible hand has him. But free minds see through the hoax like paranormal ectoplasm. And as I walk, I wonder if there was any real consequence. If time's a man-made concept conceived only through our consciousness. Cause seasons come and go, but in my mental tabernacle I'm Eve inside the golden age, searching for Adam's apple. My brain catalogs details of what is and isn't an ism. So with my gamma state, my cloud disperses light rays like a prism. And as we fight with what exists, separate the facts from the myths. Try to extract our beings from the dream, the eternal pulse never desists. In 84 I slammed to a dead end, acoustic chamber where I was born. Knocked till I knuckled, buckled, till I eventually learned to walk through walls like apparitions. Create time, space for the spirit's experience, to count seven blessings daily for each of my affiliates, whose words in turn water violets in a purple black universe. I watch them shoot from the root, bloom with every dedicated verse, sifting base thoughts through a funnel, reality tunnel at it, flipping through dimensional gray area like television channel static. Ето така звучи парчето Adam's Apple от чисто новия албум Raw Pride на варненския продуцент Брадата. Аз сега съм много щастлив в студио 1 на Радио Варна да кажа здравейте на Брадата и Енчо Андреев от Пошла Мостра. Здравейте, момчета. Здрасти, Долу. Здрасти. Така, нещо наистина голямо се задава в Варна. Нов албум, два видеоклипа, изложби и какво ли още не. Така че разказвайте. За албума ли искаш да ти кажа или за мероприятието? Да започнем от албума наистина, защото мисля, че това е основният акцент, който стои в основата всъщност на събитието в петък. Ами добре, значи албума, всъщност това са два албума. Raw Pride 1 и Raw Pride 2, като Raw Pride 1 е под диригентската палка на Моя милост, на VPD и Mr. 93 от Македония. Има под 90-тарско звучение. Raw Pride 2, съответно сме аз, VPD и SPD Помата, звукоинженер и битмейкър, работил дълги години в Ирландия. В втората част на албума звучението е по-скоро края на 90-те до 2003-2005, като тип музика говорим. Идеята за албума е да направим своеобразна ретроспекция и да върнем хип-хоп фена
към 90-те години, този период от примерно някъде 89-90-та до към 2003-2005 година, и му предоставим съответно рап музика, звучаща с характерно за този период звучение. Да, защо? Защо искаш да го направиш това? Ами защото не се кефя по принцип как звучи рап музиката в днешно време. И като цяло това нещо, самата музика я възприемам като гледна точка на даден човек. В смисъл, всеки я прави така, както я разбира. Искам просто да покажа моето виждане за нещата. Нека да кажем нашите слушатели, че ти всъщност си тръгнал от рап музиката, нали така? Преди да, много, края много на 96-та година някъде беше. Имахме група тогава, съответно издадени албуми, компилации и така нататък. Да, и да кажем все пак, че това е... Това са два албума, които излизат в един двоен диск, да, формат. Да, Pearl Pride по принцип е общо наименуванието на целия проект. Да, ясно. И така, друго какво може да кажем? Интернационален проект, 37 гост артиста имам, 36 песни. Съответно, гост артистите са от 9 държави. Гърция, Ирландия, Германия, Штатите, UK, Южна Африка, Сърбия, Македония, България споменах ли вече. Ами, не, но наистина звучи внушително това нещо цялото. А кажи ми, моля ти се, как се създава такъв албум с толкова много колаборации от всички краища на света и съответно толкова много песни? Колко песни съдържат? 36. Колко време го правиш? Ами около 2 години. Като цяло, но излиза сега, понеже една година, както се казва, бях в бокса поради здравословни проблеми. Трудно се създава такъв албум. Особено в България, нали така? Еми да, то всъщност няма значение къде си чак толкова. Просто е доста трудоемко, имайки предвид, че вътре имаш 36 човека, с които трябва да се сработиш. Трябва по някакъв начин да се угодите взаимно, за да стане всичко както трябва. Това е най-трудният момент в цялата работа. Добре, ще се върнем на албума, но преди това искам да те попитам как реши да направиш тази двойна промоция на тези видеоклипове заедно с Пошла Мостра. Как се спря на тях? Ами, винаги съм си падал по нестандартни неща и реших, че ще е готино по принцип да има на едно място примерно изложба на някакви рисунки тип татуировки с диджейско участие и съответно видеопремиера. Звучи нестандартно, не знам, по принцип не съм чувал някъде да има такова нещо. Да, да. Това. Ето, че ще има. Това е гона, да, нестандартното. Във Варна. Добре, Енчо, кажи ми сега и ти в какво ще се състои участието на Пошла Мостра на тази премиера следващия петък в Рубик Център, нали така? Във Варна. Да. Като цяло няколко картини, които представих по-миналата година в Добрич, плюс за последната година труда ми в скици и в картини. Готвя книжка, скетчбук с 30 мои скици за 2016 и 2015 съм си подбрал такива, които допадат на мен, които допадат и на повечето хора. Консултирал съм с най-висшия, да. Жената. Как? Шегувам се. Не можем да я пропуснем за нищо на света. Така е. И също така съм подготвил доста плакати, които са пак мои проекти с цвят, също така и черно-бели. Малко реших да работя и в мащаб. Намерих си винили по-големи, с четка, с флакони, с маркери, обща смесена техника. Ще е интересно. Наистина звучи страхотно. Кажи ми обаче ти, твоята професия каква е? Ми, с годините съм сменил много професии, но последната и надявам се и за сега и за винаги да остане тя, е татуист. Но под татуист разбирам по-скоро артист. Точно това исках да те попитам, да. Тъй като напоследък доста артисти станахме всичките. Много сме наклонни. Да. Откъде го погледнеш, артистите дрънка. И затова не знам точно как да се определя. Човек, който се труди върху това, което харесва.
Да, всъщност крайният резултат и тази продукция, която и двамата ще покажете пред широката публика следващия петък, според мен е атестат за това кой какъв артист е в крайна сметка. Защото във Фейсбук, както и ти каза, всички сме артисти, нали така? Да. Интернет пространство, то е ясна работа. Точно така. А искате ли да чуем още едно парче от албума, да, след което ще продължим нашия разговор? Кво, кое да бъде? Да, е на Шан, което дойде. Добре, пускам, понеже видях името на моя приятел Скил от Пловдив, така че няма как значи да го пропусна. Окей, значи ще пуснеш Табу, предполагам. Точно така. Okay. Едно и на мен, което най-много ми харесва. Супер, нека да го чуем, след което Брадата ще ни каже нещо повече, за, конкретно за това парче. Иначе Брадата и Енчо Андреев са мои гости днес в 45 оборота в минута. Turn a blank notepad into a beautiful landscape for the love of the music, but we all got a stack bass. Jazz breaks, elevates, Maria Ellerton. Our fake cats see through, color with gelatin. Never preach reverence, settle in smoke days. Think a while now, should've seen in my early days. Said I wouldn't make it break, rap is a big phase. Till they heard the music in the crowd when I'm on stage. I'm up late, mapping out the trash for the blueprint. Trying to buy a house, now I'm tired of paying rent. Let me vent and put the city on my shoulder. Usually I light it blunt, but this time I wrote it sober. Little wiser, little older, never finished to a sober. And the fat lady singing hip-hop is taking over. Couldn't say I never told ya. Oh, girl, your hip-hop, we taking over. Come on! Скил на грамофоните. 1, 2, 1, 2. Yeah. Ха-ха. От слушалките в ушите до колоните в куба. MP3-ките в колите, от винила е праха. Щото си в часа джаз за 5 струни и басист. MC специалист, open mic или с лист в студиото, щото там се чувстваш най-добре. Или пак на сцената, разделена пак на две. DJ без съзнание, танцорка или две. Поглед уморен, щот попаднал бе къде ли не. В час по музика, само ноти непознати чу. Нещо по-различно от комерс е шеде табу. Готин ли си, с тесни дънки и прическа. Влюбен в културата е мората днеска. А сега върни се пак обратно в махалата. Питай кой е Куинси Джонс или Бамбата. За да чуеш това пиано, не ти трябва бар, не злопар, а с разчупено ухо слухар. Табу се казва тази композиция от двойния албум Raw Pride на Брадата. Кажи ни нещо повече за този трак. В този трак взема участие един изпълнител от щатите, Мистер Брейди. Той е MC и продуцент от Сан Диего, Калифорния. Е работил с едни от най-големите имена от световната underground хип-хоп сцена. Работил е с хора като Diamond D, Killa Price, Evidence, Wallen Members и така нататък. Също така в трака вземат участие Скил и Хосе, които са добре познати на повечето хора, слушащи такава музика. И това е като цяло. Да, наистина така с тяга. Да, значи музиката е мое дело и на VPD, Violent Public Disorders, зад скречовете естествено DJ Skill и вокалите съответно Мистер Брейди и Хосе. А я ми кажи, аз забелязвам, че в повечето композиции веднага след твоето име забелязвам и името на VPD. Каква е неговата роля всъщност в тези парчета? Ами всъщност, значи
албума, ако мога така го нарека, понеже нали те са два, е общ. Мой на VPD. Ага. Вече аз съм продуцент на абсолютно всичко там. Затова се води, нали, Roll Pride брадата по принцип, като цяло. И това е. Разбрах, да. Да. Тоест... Тоест, идеята и целият проект се водят на мое име, вече отдел на албумите са с VPD и съответно по още един мейн артист. В първия места 9-3 от Македония, втория SP дипломата. Това са хората, с които преобладават парчетата вътре. Ясно. Да. Ти каза 38 артиста. 37. И 7 в колаборации. Кажи ни някой от тях, поне българските. Ами от българска страна, те 83,2, S, Фок, Секта, War of Damases, THA, Mad Bear, VPD, Virus Inetic, DJ Жижо, Enzimo, Old School, S2NO, Order Encore, SP Дипломата и най-вероятно пропускам някой, но не мога да се сетя. Да, наистина... Голяма гама. Да, и така мога да кажа изявени имена за българските фенове. По-хубавото е, че наистина така усеща се старата школа в... поне сред артистите, сигурен съм, че и в музиката. То това е идеята на цялата тази работа. Малко да се върнем назад към корените, така да си кажа. Да, преди малко всъщност въпросът ми беше риторичен, защо искаш да върнеш хората. Всички виждаме какво става в крайна сметка през последните години, но без да генерализирам нещата, разбира се, излизат... Не, то има и качествени неща. Продукти, говорим за масово. Какво се случва и каква музика се популяризира. Точно така, и е похвално, че има хора като вас, които държат на някаква стилистика, да кажем, своя. Добре, Енчо Андреев от Пошла Моста също е в студиото. Той също има участие в събитието в петък. Енчо, представи така на нашите слушатели това крю Пошла Моста. Ами като цяло ние сме приятели от деца с крюто ни, което първоначално се развиваше в насока графити, улична култура, 12 години тази година, миналата година 13, тази година правим 14 години, както сме заедно. Вече с времето повечето от нас се занимават с изобразително изкуство и се развиват напред. Някои от нас се отделиха до там, доколкото смениха графитите с татуировки или просто ги заместиха до момент, кое стана хобби, кое работа. Като цяло ние сме трима, плюс нашия менеджер и много добър приятел Павката Екей Барабана. Красен и Коко и аз. Това сме Пошла Моста Крю, като то съществува от 3 години като 4, а не от 5 като цяло. Първото студио се отвори във Варна преди 2 години. Тази година лятото направихме с друго момче Иван от, нашото крю, което направи собствен магазин в Лимасол на 2 етажа, като направи и втори клон на Пошла Моста. И дерзай ми, се развиваме напред. Добре, аз съм сигурен, че разликата между Варна и София, да речем, е така сериозна, що се отнася до градска култура. Но как е така, не знам оцеляване дали е точната дума. Но, разбрах. Далечните разстояния се преодоляват с интернет. Точно така е, наистина. Вече не е същото, не отричам, нали, не е да се видите, да пите по бира, да ги обсъдите нещата, да разпалите един голям спор и после всичко да бъде забравено или до някъде. Но и по интернет става. Да, да. Нещата. Върши работа. Да. И интернет. Добре, да се върнем сега на конкретно на събитието в петък. От брадата очаквам да кажа вече конкретните участници в самото събитие. Ами това са DJ Skill, Tape 83,2, Res,
и VPD, като Res и VPD ще открият с двучасов сет back-to-back, хип-хоп с експериментални елементи. След това ще бъде DJ Skill, съответно с хип-хоп сет, soul-funk елементи. След това ще се прожектират двата видеоклипа. Към кои парчета са, всъщност, не казахме май? Ами, един клип е с Mr. 93 от Македония, Твърд профил се казва. Другия е с Конкрици от Германия и парчето се казва Холокронс. Клиповете са дело на Ангел Кунев, AKA Cinematography. Един е с по-постапокалиптична визия, другия е с хорор тип визия. Това е. Да, след прожекцията на двата клипа. Да, след прожекцията ще бъде тейп 83.2 с сет хип-хоп и даунтемпо и трип-хоп елементи. Като цяло ще бъде доста интересно. Да. Доста хип и доста хоп. От всичко. По-малко. Добре, да кажем и за мерчандайз, за какво ще предложите на феновете? Ами, от моя страна ще има анораци, тениски. Тениските ще бъдат три типа, като за единия тип дизайна е на Енчо. Отделно от негова страна, нека той да кажа. Отделно аз ще го подкрепя с още три вида тениски, с дизайни, като един от дизайн, като два от дизайните са включени в книжката, която ще са проводена с тях. Плакати, които са пак мои, картини, принтове, стикери, и ще оставя малко за изненада. Винаги трябва да има нещо. Аз между другото събрах да кажа, че там ще има в наличност всичките албуми, които съм издавал до сега. Всичките, така ли? Ами всичките, които имам бройки, да, последните четири. Добре, ами казахме в общи линии основната информация, да кажем наистина вече къде се намира арт... Рубик, арт център. Точно така. Бивши срещу... трите лъва, нали така? Ами не точно. Не съвсем. Срещу морска администрация се намира, има голям винил, няма как да го объркат хората. По принцип е до мястото, на където беше трите лъва, но да. Не е баш също. Началото? Кога началото е в 8 часа, датата е 9 петък, другата седмица. Ход свободен, нали? Ход свободен, разбира се. Добре, и да кажем, че слушателите могат да откриват своевременно информация за самото събитие и в Facebook. Има ивент. Да, има ивент във Facebook, съответно и по нашите страници постваме информация постоянно. И добре. Ако има запитвани, просто да зададат въпрос. Да, бъдете активни, уважаеми слушатели. Затова е този пуст Facebook. Да, не само да си снимате манджата. Да. Много ви благодаря, момчета. Брадата и Енчо Андреев бяха тук, за да представят Raw Pride Videos Premiere плюс Tattoo Exhibition. Това е цялото заглавие на събитието. Петък, 9 декември в Rubik Art Center. А ние продължаваме сега с финално парче. Преди да го чуем, преди Брадата да го представи, ще ви кажа, че по-нататък ще ми гостува той конкретно с повече информация около самия албум. Тогава ще слушаме и повече музика от него. Какво, с какво да завършим сега? Примерно с Конкрици, Dragon Slayer. Окей, слушаме това парче. А вие останете с Радио Варна, уважаеми слушатели, защото ви очаква още много интересна музика до 23 часа. From the bottom to air, leap of faith in reverse to the top of the stairs. Defy gravity, the promise is there. No fear as I topple the lid off the dragon crusher columns and pairs. Through the dark regions towards hoods unknown. Strip the armor from my body as fate's dreads are sown. And I trust the process by heart, gut, and logic. Wrote the codex 9 years ago, still live by it. With calligraphy of pain, scribe the grimoire. The magic was dark. Sound wizards told me, make 10 more. Then I did, close one lid, let the arrow off. Extrication unlocked the last secret of the sin wall. It was hidden in plain sight like a threat. Thinly veiled, not a message to forget. It's that the balance was sought, and to find that, you must unlearn all of the fallacies taught. Both sides of the false hold wisdom.
Yet if you dwell on your pains, no situation is winsome. The faces in my past all show the same symptoms. One false move eradicates all the good ones. Destruction trumps creation and simplicity. Emotion trumps logic when it comes to effectivity. Master your emotions, the healing is wholesome. I'm tired from the walking and yet I won't run. My inner bulb being attached to the glow of the sun. In fact, the colder it gets, the bolder I come. As my soul's touch solid ground, fallen rank of the enemy becomes irrelevant as their hometown. Shield on the left arm, mace in the right hand. You can classify my conviction as frightening. I was destined to fight kings, not bow before them. Which includes he who ordered the destruction of Sodom. It includes he who ordered the corruption of morals. It includes he who doesn't put love before all things. I vow to harness my inner light when I'm in darkness. All else is heartless. I won't walk with those who not know they calling. Who follow the horse and then install the same mentality in their offspring. Some might say the war's but love, and it's those who are my enemies, I promise they fall. From the bottom to air, leap of faith in reverse to the top of the stairs. Defy gravity, the promise is there. No fear is on top of the lair of the dragon, crushing columns and pairs. From the bottom to air, leap of faith in reverse to the top of the stairs. Defy gravity, the promise is there. No fear is on top of the lair of the dragon, crushing columns and pairs. From the bottom to air, leap of faith in reverse to the top of the stairs. Defy gravity, the promise is there. No fear is on top of the lair of the dragon, crushing columns and pairs. Здравейте, аз съм Скил, представям Пловдив школа. Вие слушате 45 оборота Варна. Това е Маняшкото радио. Не забравяйте, всяка събота от 8 до 11 часа.